Добър ден, аз съм Коза и днес съм втори епизод на Коза Симулатор. И някаква тъпа план ще правим и днес ще се състезавам с колата, която едва ли ще е по-бърза от мен. Ще се догоня кола. Добре. Здравей, пич. Хайде учим на разходка. Аз обичам разходките в планини. Много ги обичам. Прекалено се готи. Това тук тоалетна. Какво има вътре? Искам да видя какво има вътре. Мирише ми хубаво. Наистина има изкушаваща миризма. Добре. Къде отиваш ти? Защо отиваш там? Ще ядете ли? И аз искам да ям. Си взема на това. Пресичам се ми за... Отрепа козата, бе. Добре. Аз искам да си пускам на моята любима водна бързалка, но ще взема моята приятелка кола с мен. Ще я кръстя Люси. Люси е малко надебиляла, но ще отслабне, нали, Люси? Добре. Хайде, Люси. Не се дърпай, Люси. Човече, имаме една работа с теб. Разхождаш ли домашни любимци? Понеже аз съм заед човек и това е мой домашен любимец. Добре, няма смисъл и без това не ти харесва. Хайде, Люси, помогни ми да мине през вратата. Браво, Люси, моето момиче. Това е моят домашен любимец, Люси. Той е полукола, полукит. И малко го взривихме, нали, Люси? Ма няма нищо, ще поскачам тръпене. Хайде, Люси, скачай с мен! Дай! Време за гювеч бомба! Бум! Хайде, Люси. Да си вървим, Люси. Люси ме е сърдита, май. Хайде, Люси. Добре, Люси, няма да те закачам. Искам си намеря някое приятелче. Какво да се намеря за приятел? Ето там. Здравей. Искаш да сме приятели? What the fuck is that? Здравей, човече, нали искаш да сме приятели? Аз съм добра коза, нямам лошо намерение. Моля те. Защо ме игнорираш? Ето виж, мога да правя номера. Кажи да се претъркуля, моля те. Ето виж, мога да се претъркалям. И дори не съм си направил очите ми светят. Причам на Херобрайан. Добре, не ми обръщаш внимание. Ще включа силите на мина. Херобрайан. Така да бъде, господине. Добре? На сила ще накарам се пързалите с мен. Щом така сте решили, господине, аз няма да занимавам с вас. Просто така съм решил. Идвате се с мен и явно ви изпуснах. Вие сте гаден, господин. Няма да занимавам. Мама ми е казал да не се занимавам с малоумници. Като този тъп господин. Тук е много гористо. Някой трябва да обръсне тази гора. Да. Къде съм? Този има стълби. Бързалка! Точно. За малко да оцеля. Здравейте. Подрявате ли тази пейка? Вижте. Ще се кача на пейката. Ще взема пейката. И ще ви я размажа в главите. Нали обичате пейки? Хората обичат пейки. Добре, този приятел. Да изплаши, че ма бе, не вече ли пъти така? Хайде де, ела. Не се дърпай, няма да се направи нищо лошо, само ще убия. Добре. Как да се качим там горе, приятелче? Кой приятел ми избяга? Той скара много бързо. Трябва да викнат полиция. Аз съм полицията тук. Всъщност, ти за какво? Си дигнала тази табела.
Точно до краката. Ставаме приятели. Идваш с мен. Дори ще спринтим. Харесва ти, нали? Добре, къде да отидем? Искаш ли някъде? Добре, да минем от тук. Идваш ли? Малко се глична. Няма нищо. Ох. Добре, искам да се открадне тази кола. Но ми казаха от играта, че е невъзможно. Маш, право. Ти защо танцуваш? Защото аз мога да танцувам по-добре от него. Ето, гледайте. О, е. Уху! Брейк, мадафака. Е, мога извучи. О. Какво ми се правиш на денсър, бе, човече? Това ти покажа какво е денсинг. Това тук, той ще ти покаже. Той се знае работа. Какво кажи му, бате? О, точно това е денсинг. Хрумна ми една идея. Искам да видя кола с нещо кола. Ела тук, колички. И изчакай да премине. И заповядай на пътя. Искам да видя какво ще стане. Оле, кола! Добре, езика ми е като водна бомба. Опънал се е като гювеч след нова година. Какво е това? О, да играем в футбол! Може да съм забравил да ви кажа, аз съм добър футболист. Гол! Добре, още една игра. Подаване, центриране и пропуск и удар. Добре, ще взема топката, никой нищо не е видял. Или няма, аз съм... Так, да мина тука. Я виж ти, Fuck the police. Аз мразя полицията. О, вече сме в полицейското управление. Какво ли ще ми направи тук? Здравей, господин полицай. Ето ти една щайка. Господин полицай, не ми харе. Господин полицай, много си атлетичен. Ела с мен, господин полицай. Ще ме запознаеш ли с твоите колеги? Моля те, запознай ме, аз съм добра опуста, знаеш, че съм добра. Запознай ме, да не се дърпай. Защо не искаш да ме запознаеш с твоите колеги? Моля те. Аз съм добра коза. Не се излагай. Ще ме запознаеш, казах. Трябва да прескочим. Точно така, господине. Да продължаваме. Какво прави този човек там? То защо така скача? Явно е наркоман. Мама ми е казала да не игра с наркомани. Така че няма да си говоря с него. Така, господине. Виж как се катери, аз съм професионалист, изкачвал съм Еверест, Килиманджаро. Всичко съм изкачвал, бе, господине. Само край не съм изкачвал. Бе, господине, бе, спокойно, бе, аз съм добър. Аз съм добра коза. Аз съм много добра коза. Ще те оставя, защото си ми неприятен, разбираш ли? Бягай да ни дойда, че ще се научиш кошмари с кози. Между другото, телефона ми номер е 000050. Запиши ми в контакта като козата Били Чанга. Този пък с фърчи. Това ми прилича на ястреб. Явно сляп ястреб. Да, малумник. Аз си продължавам си катеря. Много ми харесва си катеря, дами и господа. Колко интересно е да си коза. Винаги съм бил коза, ама ми наближава да стане хамстер. Хамстер си му. Ох, спънах се. Спокойно. Нищо ми няма. Само не знам къде се намирам. Ето го бой приятел, още седи долу. Всъщност той не ми е приятел, той ми изостави. Но ще го взема на разходка с мен. Ела, приятелче. Аре, идвай. Абе, не боли, бе. Стига се оплаква. И само се оплакват тия хора. Ние козите да си извиваме тук врата, нищо не става, тя се оплаква. И ето, че го кегнахме. Не стига, че му давам безплатен асансьор догоре. И пак трябва да се оплаче. А кой го е карал да се оплаква? Този е голям глезлюб. Аз не обичам глезлюбци. Вижте го как ходи. Ай, ще го пусна. Нищо му няма, само умря. О,
Ето, че отидохме някъде. Дали ще мога да стигна до... Абе, аз съм коза, бе. Не ми пука, бе. О, на трамплина. Да. Уникално е. Какъв. Се направя на умряла. Това е най-якото нещо, което съм направил в този град. И стига качих. Дали ще мога да се залепя на крана? Дали? О, успях. Вече съм на крана. Аз съм готина коза. Аз съм козата Супермен. Може ме викат и Спайдермен. Интересно. О, сега ще се паркираме навътре и вече сме в безопасност. Пак идва някакво циганче. Дали ще мога да го залепя с езика? Не успях. Но той е наркоман. Аз съм трябва да играя. Я да видя какво има там, на този екран. Камъчи. Защо там е червено? Аз не съм далтонист. Виждам, че е червено. Ще отидем там. Вау! Идем вече бомба. Нека да видим защо там е червено. Аз по принцип знам този град 1%, но това не съм го виждал. Аз не мисля, че трябва да е червено. Мисля, че трябва да е бяло, защото аз съм бяла коза. И светя. Аз съм Херобрайн. Херобрайн God, baby. Му обич. Нека да отидем да видим. Защо е червено? Аз казвам си, че трябва да е червено. Каква тази дупка, бе? Няма да има дупка. Забранил съм да има дупки. Светия дупки. И ще изкашим ли планината? Добре, нещо бъгна. Почти изкачих втория си връх Килиманджаро, дами и господа. И да, това бях аз, Халбой. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, това беше втори епизод на God Simulator. Дайте един палец нагоре и пишете дали искам да продължавам да снимам клипчета. И това беше от мен. Много се надявам клипа да ви е харесал. Пишете в коментарите дали искате да продължавам с тези проекти на God Simulator, коза. Опа. Добре, малко развалих някаква забележителност. Ако ми пука, аз съм коза. И благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесал. Ако не ви е било смешно, съжалявам. Другия епизод ще се реванширам. И благодаря ви, че гледахте и до СКОРО. Кажи чао, ма козло. Пак, не го казваш правилно. Абе, не го казваш правилно. Чакай да ти гледам устата, докато го казваш, бе. Айде, дай сега. Браво, козле. И той ви казва чао. И чао.